Добавена стойност. Рубрика за право и икономика по Дарик Радио на Институт за пазарна икономика. Добавена стойност. Добро утро, вие сте с добавена стойност. Рубриката на Институт за пазарна икономика по Дарик Радио. Влизаме в поредна година без бюджет. Това не е новина официална. Най-вероятно ще стане през следващите седмици, но все пак ние като икономисти, гледайки и опита от последните 10 години, много пъти е имало изборите към края на годината. Това, което сме видели е, че ако бюджетна процедура започне октомври-ноември, има време да се свърши. Ако към декември нищо не е направено, по-скоро може би няма да имаме бюджет, както се случи в 2 от последните 3 години. Тази потенциално ще е трета без бюджет. В студиото Лъчезар Богданов, Адриан Николов, аз съм Петър Ганев. Лъчо, да започнем с това. Сигурно ли, че няма да има бюджет? И в крайна сметка това какво означава, всъщност всички медии това питат последните дни, това какво означава за финансовата стабилност и за социалните плащания. Сега малко историческа ретроспекция. Началото на 90-те години беше горе-долу така. Тотален макроикономически хаос, криза с външния дълг, България беше фалирала, хиперинфлация, половината банки полуфалирали, полунефалирали. И тогава бюджетите се приемаха след началото на годината. Рекорда беше при Жан Виденов в 96-та година, мисля, някъде юни месец. Ние го бихме преди 2 години. А 23-та година го бихме началото на юли. Тоест 7-я месец от годината тепърва гласувахме бюджет. Сега, какво означава това? Прогноза аз не мога да направя. Дали днес чудодейно ще изберат председател и отутре парламента ще заработи и за 2 седмици ще гласуват нещо, което още не е внесено. Теоретично е възможно, абсурдно. На теория е възможно, но според мен дори не е да се отпуши председателството място, просто няма... То ключови въпрос е, че ако се отпуши и ако го приемат на 8 януари, какво от това? Дали ще е на 23 или на 8? Какво означава това? Бюджета пряко определя най-общо 3 групи важни неща. Едното е, че има определени плащания, които се фиксират всяка година с закона за бюджета, най-често социални плащания. Примерно, така наречените детски надбавки, помощи т.е. обезщетения за отглеждане на дете до 2-та година и няколко такива други вида плащания. Бюджета... Всички социални услуги на общините. Бюджета също така лимитира общия размер на разходите, защото много хора си мислят, че бюджет определя приходи и разходи. Не, приходите той не може да ги определи. Това е някаква прогноза. Колкото влезат, толкова. Данъчните събират каквото могат да съберат по закон. Това е прогноза. Но разходите, това е таван. Не може да се изхарчи повече, отколкото е записано. И третото много важно нещо, което е особено важно последните години, тъй като нашия бюджет върви устойчиво към дефицит след 2020 всяка година. Всъщност в закона за бюджет се определя колко нов дълг може да вземе правителството. Ако няма такова решение, то не може да взима нов дълг, следователно един бъдещ дефицит как ще бъде покриван или от фискалния резерв, което дава някакъв луфт няколко месеца, или просто няма да има плащане. Тоест, това е и това, което до сега практиката е измислила, е, че когато няма бюджет, парламента, ако се събере, казва, окей, няма да правим нов бюджет цялостен, обаче ще разрешим на правителството да вземе още дълг. Това е, което практично се случва, така че да не блокира държавата. Ръчно управление, но все пак ви даваме 2, 3, 4, 5 милиарда да вземете, защото знаем, че няма да ви стигнат парите и за да не блокира държавата, ние ще сме, както се казва, отговорни и ще разрешим да взимате малко дълг и да извършвате плащания. Това е горе-долу картината, която знаем към момента. Добре, Адриан Николов, едно от притесненията покрай това, че има голям дефицит, беше потенциално вдигане на данъци, заговорка се за вдигане на осигуровки. Всъщност, хипотезата, в която няма бюджет и се удължава стария, по-скоро казвам и няма да има вдигане на данъци. Тоест има и някаква добра новина. Ако някой е очаквал, че в края на годината може една или друга вноска към правителство да се увеличи,
Този сценарий по-скоро казва, че това на този етап няма да се случи, докато други пък параметри, като минималната заплата, знаем, тя се увеличена, тя не зависи директно от бюджета. Тоест, това ли е сценария, в който малко отлагаме разговора за колко е голям дефицита и може би дори по-лесно вързваме бюджета, тъй като продължаваме под една или друга форма с стария. Минималната заплата и между другото линията на бедност, която също доста голямо значение, тъй като с нея всъщност са обвързани размерите на част от социалните плащания, които обсъжда в неговото изказване. Тоест, това са два показателя, които са супер ключови значения, по които правим много политики и са независими от целият този процес. Иначе генерално да, въпреки че това, което видяхме като сигнал от Министерството на финансите последните няколко седмици, беше, че в това, което те си държат под ключ някъде в едно бюро в Министерството, като закон за бюджета 2025 година, няма увеличение нито на осигуровките, нито на основни данъци. Но има меню от мерки. Има меню от мерки, от които най-вероятно депутатите ще трябва да си избират. Тук, между другото, имаше един отказ от прогноза, но аз персонално, като наблюдавам как тече политическия процес последните няколко седмици след изборите, мисля, че прогноза може с доста голяма сигурност да бъде направена, всъщност как ще излезе този процес. Дори в някакъв момент бюджета да стигне до пода на парламента и хората да почнат да го обсъждат в хипотеза, в която имаме работещ парламент, разбира се, най-вероятно ще има едно гигантско прекрояване и то няма да е в добра посока. Тоест, това, което ще видим най-вероятно от масата от депутатите, особено от по-малките, борещи се за максимален дял на следващите избори партии, ще са нови разходни мерки към една или друга група, която успява да си се пребори за някакво право, или пък борба за отстъпките, които някои от другите групи, да речем ресторантьорите, мисля, че бяха така най-шумни последните няколко седмици, успяха да се извиват през последните години. Така че няма причина да очакваме нещо друго, освен тежък бюджетен популизъм. За щастие, отговаряйки пряко на твоя въпрос, нито дигането на осигуровките, нито повишаването на данъците са особено популярни мерки. Освен сред така една доста малка група модерно лява, който смята, че дигането на данъците, въвеждането на може би някакъв прогресивен данък, ще е някаква форма на заприличване на западните икономически модели. Но извън това, по-скоро няма партия, която би спечелила дял на следващите избори, евентуално през късната зима или ранната пролет, с дигане на данъци и повишаване на осигуровки и равно обедняване на работещите на фирмите. Аз до някъде не бих се съгласил с теб, обаче по една ос. Разходите могат да бъдат пробити, независимо, че няма бюджет. И това го виждахме. Защото Закона за публичните финанси и нашата рамка, която всички цитират и казват, не може да харчите по стария бюджет. Да, това е така. Една 12-та всъщност не е точно. То не е една 12-та, но дори да е както е написано в момента, има винаги една запетая и последна, грубо казано, алинея, която казва освен ако разходите са в изпълнение на закон или решение на Народното събрание. Така че ако се конституира Народно събрание, то може за 3 дни да гласува няколко милиарда допълнителни разходи и те така иначе ще трябва да бъдат направени. Сега, това, което обаче ще се случи в тази ситуация, когато имаме нормално функциониращо Народно събрание, което излъчило парламентарно мнозинство, което излъчило правителство, е, че тези, които управляват, сядат и казват, за да дигнем тук 1-2 милиарда, трябва да намерим парите от някъде. Или дигаме дефицита, или взимаме повече заеми, или приватизираме, или дигаме данъци, или урязваме други разходи. Когато няма обаче такова мнозинство, процесът ще е по обратния начин. Първо ще се трупат разходи и едва когато дефицитът избие и вече стане видимо, че има огромен дефицит, тогава като неизбежност някой ще дойде и ще каже: за съжаление трябва да ви дигнем данъците. Но никой няма да предложи дигане на данъците превентивно. Един вид, за да не правим голям дефицит след 2 години, видите ли, сега ще ви дигнем данъци. Това е абсурдно. Идеологически дебат на леви срещу десни, какви са данъците, ще бъде така и така изпуснахме бюджета. Да. МВФ, Европейската комисия казват, няма как. Но това става с времето. Никой няма предварително, заради страха, че може би ще бъде изпуснат в някакъв бъдещ период, да каже: айде ние сега отговорно да вдигнем много данъци или да урежем някакви разходи. Това няма да се случи. И това е притеснително. Между другото, аз единственото нещо, което казвам в случая е, че твоята теза по-скоро предполага някакъв хаотичен и на парче фискален популизъм, докато моето твърдение е, че в момента, в който Закона за бюджета се
вкара в целия си вид в парламента, тогава ще има фокусиран и целенасочен фискален популизъм в някаква много ясно. Това най-вероятно ще стане след следващи избори. Ако този парламент се провали, може би, ние няма да имаме изобщо функциониране, както стана 2023-та. Ще имаме избори пролета и тепърва април месец, примерно, някой ще вкара закон за бюджета. И тогава вече отново пак ще зависи дали ще има мнозинство. Защото ако има мнозинство, тогава някой ще трябва да върже сметките. Ако и тогава няма мнозинство, тогава пак ще се тръгва с ад-хок решения. Дигаме този разход, дигаме ония разход. Данъците ще дойдат на дневен ред, когато държавата отиде към огромен дефицит, но това ще отнеме една година. То няма да стане в февруари. Това е артефакт от начин, по който се управлява в момента и според мен трябва много дебело да се подчертае, че в момента имаме едно фундаментално разместване на записаното по Конституция разделение на властите. Тоест, ние имаме силен парламент, който си заседава през цялото време и взима решения, каквито се иска общо. Ето нямаме изпълнителна власт, която да е коректив на това и да каже, и конкретно малко. За бюджета имаме слаб като фигура в тази конструкция и роля финансов министър. Тоест, неговата сила е изтеглена. Имаме министър-председател, който отказва да говори по тези въпроси. Той е слаб, защото той няма тази легитимност. Именно. Исторически винаги премиера със своя, междуто исторически винаги министъра на финансите, каквито и коалиции да е имало, е бил човек на премиера. Тоест, това е вложената воля на мнозинството. И когато министър на финансите каже нещо, той знае, че го казва, защото зад него стои мнозинство, което ще го подкрепи, независимо дали ще е за сваляне или дигане на данъците, дали ще е за въвеждане на, примерно, 10% данък вместо 30%, дали ще е за нещо друго. Сега какво да прави? Това е някакъв човек, който казва, аз имам много ексели, много сметки, тук нашия екип разработва 27 сценария, вие си изберете. Ами да, но това е следствие от начина, по който в момента функционираме. Има служебно правителство, което отказва да прави политика. Отказва да взима каква политика да прави? Факт е, че и да бяха внесли бюджета, няма какво да внесе? Ама те са на власт от години на практика. Какво да внесе? Значи то има данъчни закони. Коя е дирекция Хикс с анонимен директор в Министерството на финансите, която ще каже, че трябва да дигне или да намали един данък, който да засегне десетки хиляди хора и да има ефект от половин или 1 милиард? Тук, между другото, това трябва да го направят хора, които имат демократична легитимност. Един въпрос в публиката, Петя Георгиева се включва от офиса. Какво ще стане, ако дефицита е 5, 6 или 10%? Т.е. какво е следствието? Защо трябва да ни интересува тази тема изобщо? Най-кратки отговори незабавно нищо няма да стане. Когато удължаваме бюджета, малко сме като тази дискусия за дълга в щатите. Т.е. когато го удължаваме, ние просто харчим и събираме каквото има, а дефицита е някаква резултативна величина, която не е заложена в документ. Просто каквото се получи. Както е в щатите, в момент казват, ударихме лимита на дълга, какво ще правим? Ние докато успяваме се финансираме пазарите, всичко е наред. Но в момента, в който те ни кажат, чакайте малко, вие тук... Това е моята теза. Значи няма да има консолидация, какво беше там, отрезвяване, някакви резки промени, преди да има болка. И междуто никой политик не може, това се нарича prevention парадокс. Никой политик не може да политически да се възползва от това да каже, аз предотвратих криза. Той може да придобие политическа сила и доверие, ако е решил криза. Тоест тя първо трябва да се разрази, да стане зле и той да дойде и да каже, аз сега ще изчиста проблеми. В този парадоксален сценарий това означава, че ние всъщност ще се отразим единствено в момента, в който преставаме да може да се финансираме дълго. Има държави, които стигат до там и 20 години не се отрезвяват. Лъчо, конкретен въпрос ти задавам. Венецуела, Аржентина. Това, което сме гледали последните години, е, че парламента, когато не успява да гласува бюджет, все пак декември, аз съм ходил на заседания по комисиите, се гласува удължаването на бюджета, то се гласува от парламента и в него се залагат някои допълнителни преходни разпоредби, в които се казва, взимайки под внимание тези текстове в законите, се вдигат някакви плащания. Точно. И така нататък. Сега, едната хипотеза е, ако въобще не заработи парламента, може ли да стане без това, т.е. без да се гласува удължаване, просто автоматично. Но другия конкретен въпрос. Хората в МВР в момента чакат, ново правило има в техния закон, което казва, новото правило за основни заплати и начина, по който се разпределя, трябва да се вдигнат заплатите, може би с 30-40% на полицаите. И на военните, между другото също. Това правило обаче го няма в разходния таван на министерството, което зависи от бюджета. В тази хипотеза всички очаквахме, че парламента ще ревизира тези решения
докато гласува новия бюджет. Но при положение, че няма нов бюджет, какво става с заплатата на полицая? Според мен нищо не става, плащат му ги, ако решат. И по новото или по старото? По новото, с решение на Министерския съвет прехвърлят средства. Освен това бюджетът е годишен, януари си е януари, докато дойде декември и се види, че лимита не стига, нали, може да се гласува нов бюджет. Значи това е въпрос на воля. А разбира се, премиера може да не го направи това. И да каже, няма да го направя, защото нямам бюджет. Но допълвайки Адриан, той говори за бюджетен популизъм. Аз това, което казвам, той вече се е случил с тези решения преди година. Ама ти и искаш... въпросът е, ако очакването е, за да имаме нормален бюджет, ние трябва да го коригираме. Ако няма работещ парламент, няма коригиране. Аз твърдя, че няма таван на бюджетен популизъм. Ти казваш, че се е случило, но то може да продължи да се случва. Няма... В смисъл, избиването на разходите е безкрайно потенциално. Това ще стане, когато се види, че има проблеми, наистина дефицита ще е неудържим. Тогава и когато се събере управляващо бъдещо мнозинство, ще има някакво усилие и късане на ризи, че трябва някакъв разум да се вкара. До тогава няма да се случи, ще си се харчи, докато има средства. Това е. Само криза може да го отрези на този етап или политическо, как се казва, някакво съгласие, което да доведе до устойчиво мнозинство и правителство. Ти си постави в на депутата, който го взима ти решение. Той не е отговорен за това, което се случва. Може да единствено спечели в крайна сметка. Защо да не го правят? Още повече, че няма криза. В момента няма криза. Пари има, икономиката с рекордно ниска безработица. Както се казва, кръчмите са пълни, задръствания, опашки на бензиностанциите, хотелите са пълни. Защо да... партия, която гравитира на 4% бариера последните 7 избора и това зависи дали си отгоре или долу. Ти просто взимаш решението, гласуваш разходите и продължаваш напред. Тоест, вие казвате, тъй като няма икономическа криза, която да принуди партиите да излезнат от политическата такава, дайте да създадем бюджетна, за да имаме причина да се излезе от политическата. Но това не е гаранция. Може да имаме бюджетна и политическа и нищо да не се случва. Лъчо, финална минутка на фона на това, което се случва в Грузия, в Румъния, в Франция. Навсякъде виждаме Южна Корея дори онзи ден или вчера. Ние как стоиме с всички тези наши си тук драми? И не изглежда ли странно, че някакси всички намират все пак някакъв изход, само ние не успяваме? Точно това ми се струва важния акцент. Ситуацията е сложна, особено когато имаме многопартийна демокрация на много точки по света, в много демокрации, в много дори утвърдени демокрации. Това, което ни отличава е, че тук няма движение. Тоест тук някак си всички казват, дайте да стоим на едно място и да чакаме някакво решение свише. Докато в другите демокрации, кризи, драми, обаче все пак има някакво разместване и с движение се стига до нещо. По-добро, по-лошо, след това нов опит, докато се намери решение. Тук като че ли хипотезата е, дайте да чакаме и да видим дали нещо от само себе си ще се саморазреши. Добре, с това слагаме точка. Останете с Дарик Радио, да проследите всичко най-интересно от деня и ще се видим след седмица. Хубав ден!